Здравейте, секси хора! Добре дошли в YouTube канала на новото секси! В това видео ще реагираме на супер скандални и секси видеа от 2024 година. Да започваме! Новото секси И блестящото секси. Днес сме се събрали, за да четем най-интересното. Клюките ли? Не, хейта. О, да, това е с Евелина блестящото секси. Когато гледахме хейт коментари, беше много интересно, много забавно. Между другото, това трябва да го направим пак. Бяха подбрали доста интересни, между другото, така коментари, но си мисля, че може да сте така изобретателни. Така че скоро ще го направим пак. Да проверя дали има нещо по-интересно. Новото секси да не го удари ли тир? Значи, не знам дали мен ме ударил тир, обаче по-добре тебе някой буквар да те удари, защото с това ще изпратим, ако искаш, специален подарък от новото секси. Плюс това, тираджиите изкарват много пари. Надявам се и ти да изкарваш. Тъгни някой тираджия приятел в коментарите. Надявам се да сте по-грамотни вече. Много интересно така да си гледам какво сме правили от началото на годината до сега, защото аз не си спомням. Ние правим супер много неща и аз вече ги забравям. Коя ще грабне короната? Журито на Queen of Sofia ще реши. О, тук бяхме на Queen of Sofia, беше много интересно. Имаше супер красиви мадами, много секси, разбира се. Ето аз тук се вживявам и аз на кралица. Спечели Натали. На колко години си загуби девствеността? Ох, любимия въпрос на всички ни. Помниш ли си първия път? Не искам да си го спомням. Не искаш да си го спомняш, добре. Не си го спомня, каза. Дали е така? Ами кажи тогава според теб, коя е най-красивата българка? Диляна Павлова. Коя? Диляна Павлова. О, Диляна Павлова и аз много я харесвам, страхотна е. За или против тунинга си? За в умерени количества обаче. Правила ли си с някакви корекции? Не, само с Колко пари месечно даваш за външен си вид? много. И аз съм за умерените количества. Окей съм да е в рамките на естетичното. Между любовта и парите, кое ще избереш? Аз ще бъда честна и ще кажа парите. До сега само любов ми отговаряха, тук пък не знам. Или пари с любов, заедно. Кажи с какво ще спечелиш пред другите участнички? Какъв е твой скрит талант? Не мога да кажа, но мога да покажа. Хайде покажи ни тогава. О, браво, това е за аплодисменти. Леле, искам и аз така да мога да правя шпагат. Спечели си едно подаръче. Аз съм била гимнастичка, между другото, преди години, така че... Дава ли ти се короната? Изобщо не ми се дава короната, толкова време свикнах с нея. Сега не знам как ще се отлепа от нея. О, това беше от предишния конкурс победителката Елена. Много хубава, много я харесвам. Страх те да не ти я вземат, Мая? Много ме е страх, наистина признавам си, много ме е страх. Добре, а как ти се отрази миналогодишната победа? Тежка е короната. Но пък като гледам ти отива. Да, между другото, наистина отива и точно това щях да кажа и сега. Според теб има ли достойно момичето, което да ти я В открадне? интерес на истината не съм ги видяла, наистина, но мисля, че тази година ще бъде труден избора. Има доста конкуренция. Да, наистина има доста голяма конкуренция, поне това, което успях да видя. Тогава спечели Натали, другото ново секси. За първ път съм във Велико Търново. Ти от Велико Търново ли си? Мале, това беше много давно, бях го забравила Велико Търново, но много ми хареса там. Не съм. Ма знаеш ли ги местата? Горе-долу. Къде ще ми предложиш да отида? Къде ще ме откараш? Къде ще ме откараш? Къде ще ме откарате? Така. Ресторант ще ме откараш на вечера. Да, съм обвързан. Това е топ. О, така ли? Да. Нищо, ние ще идем тримата. Добре. Нали не е проблем? Тя не е ревнива. Страхотно. Значи и ти не си идеално. Къде ще ходите? Пак се бутам някъде да ме взима. Къде ще ходите на море? Аз съм повече по Балкана, така че на Балкан. На Балкан ще ходите? Да. Аз не харесвам. Тук ме изгубихте малко. Щях да дойда с вас пак да сме тримата, обаче на мен на Балкан не ми се ходи. Дайте да идем на море тримата заедно, пък вие си ходете на Балкан. Няма проблеми, на море и на Балкан. Съгласен си? Съгласен съм. Ето още една покана. Новото секси навсякъде и на Балкан, и на море. Вие къде предпочитате? На Балкан или на море да ходите? Здравей! Мога ли така малко да поседна? Удобно ли е? Може ли малко да поседна така? Поне си питам, нали не съм... За първ път съм във Велико Търново. Къде ще ме откараш? Какво ще ми предложиш? Къде да отида? Аз не съм от Велико Търново, ама е хубав града. Ама знаеш ли някое място? Не знаеш. Само знам от работа до вкъщи и от вкъщи до работа. А на море къде ще ходиш? Варна, Черноморец, Вие къде обичате да ходите на море? С новата, с бившата или с любовницата? с новата. С новата? Да. Сигурен ли си? Да. Аз съм сигурна, че е бил и с любовницата, между другото. Но да се остане между нас. Другото с любовницата? Не, няма любовница. Само една е? Добре. Първо с едната, после с другата.
Ох, тук са забавни моменти. Какво искаш да направя тук? Ма какво искаш да направя? Харесват ли ви такива видеа с моите изцепки? Нема да не ви... Арачо реже риба. Арачо реже риба. Аз мога да казвам Р. Значи ви казвам. Тук ме ядосват. Мога ли така малко да поседна? Удобно ли е? Удобно е винаги за новото секси. Шамари Реко раздаваме така. И то скъпи подаръци, пък какво трябва да кажа? Никога не знам какво трябва да кажа. Ходи ми се в Ню Йорк, между другото. Моля ви се, помогнете ми. Беше много топло във Велико Търново, хора. Или ми е прекалено топло, или ми е прекалено студено. Новото секси се намира на най-бляскавото събитие в Слънчев бряг. Summer Star Awards. Тук много се харесвам. И събитието беше уникално. Summer Star Awards. Днес може да очаквате най-пикантните разкрития в родния High Life. И имаше пикантни разкрития. Пригответе се за незабравими моменти, стилни визии и звезди на червения килим. Ето я и Диона, другото ново секси. Светлето с телефона. Очаквайте много изненади и ексклузивни интервюта. Останете с нас, за да видите всичко отблизо. Нека шоуто започне сега. Беше много приятно да се запозная с всички тях. Здравей, Светле, как си? Как си прекарваш лятото? Супер, много добре, на почивка съм, всичко е перфектно. Тук пяхме със Светлето. Междувременно полезното с приятното съчетаваме, събития, това, онова. Това. Да, както винаги. Имам аз сега една мечта, която можеш да ми изпълниш само ти. Светлето ми избъдна мечтата, между другото. Просто няма да го забравя този момент. Искам така да изпеем една песен заедно. Може ли да се досетиш коя е? Телефона ли? Ами телефона. Ти сама ще пееш или заедно с мен дует? С тебе. Сигурна ли си? Да. Телефона пак ми чупиш ти. Да ти го вдига тая, с която ме смени. Винаги съм готова да пея със Светлето. Чакат пред вратата, коя е най-добрата? Аз. Ние двете. Ей, сексита! И преди да продължим с реакциите, нека ви представя новите енергийни желирани мечета Buzz Bear на новото секси, които вече са на пазара. Гледаш ли сега? Аз някакъв път малко съм... Това е, защото ме е видял, сега ти нали не ревнуваш нищо. Гледам. Не. Леле, Стела и Сандев, супер страхотни топ хора, много забавни, винаги ми е супер с тях. Нещо гледам, обръщаш чашите обаче. Жадна съм, просто е много горещо. Даваш ми да застана между двамата. Дава. Днеска те е познала, да знаеш, отпуснала е каишката. Искам да правиш каквото пожелаеш. Просто когато една жена е уверена в себе си, не ревнува мъжа си от... Така. Добре, приема се. Така е. Но тя Стела отговаря достатъчно добре, така че... Вие сте една прекрасна звездна двойка и сега имам един въпрос. Така. Разбира се, сега да си кажем истината. Как се прекарвате лятото? Страхотно, връщаме се от една почивка, идваме на друга. Ето, те постоянно си почиват хората, а аз постоянно работя. Преди това трета имаше, така че... Леле, направо ми се иска малко да съм с вас. Ще ме вземете ли? Пак питам дали ще ме вземат. Постоянно питам всички и накрая не отивам никъде с никой. Аз само да кажа, че мъжът ми си почива, аз гледам детето и за мен почивка няма. Сега да видим. Кой как се уреди? Не, знаеш ли какво? Ние отиваме с нея и ти оставаш да пазиш детето накрая. Няма проблем, няма Съгласен проблем. си? Естествено, че съм съгласен. Ето, аз намерих решение, както винаги. Бързо, лесно. Си допия питието, само и отивам. Страхотно, добре. Как казваме здравейте на хората? Хай с котарачета! Котарачето, много целувки за котарачето. Хай с котарачета! Значи вече можем да започнем официално и правилно интервюто. Ти направи най-вкусната торта за 3 години рожден ден на Vape Pro. Да, между другото, аз не обичам сладко, обаче тортата на котарачето беше топ. Розова като мен. Какво беше вдъхновението? Елате де. Ами аз много харесвам Vape Pro. Кой не харесва Vape Pro? Кой не харесва новото секси? Това много се вдъхнових, като поръчаха торта от мен и вложих много сърце, така за 5 годишната още по-велико нещо, защото това беше скромно за мен. Нищо, сега с годините все повече и все повече ще покажеш от твоята ярка личност. Както и си облечен днес, какво те вдъхнови да се облечеш така? Ами аз като дете исках да бъда чалга звезда, затова така искам така да изпъкна. Да си в джаза. Да, да съм в джаза, да съм готин, да блестя.
И между другото не мога да разбера защо тук имаме най-много хейт коментари, защо спрямо неговата така сексуалност се обръщате. Новото секси подкрепя всичко и всички, такива каквито са и такива каквито искат да бъдат. Така че... Почивки, това, онова, ние всичко виждаме. Всичко. Новото секси следи всичко. Много ме следите вие. Аз много обичам да си живея живота, обичам да ми е спокойно, да ми е готинко за това. За това кога ще ни откараш на почивка от новото секси? Любимия ми въпрос. Когато кажете, аз съм на линия. Добре. И накрая беше на почивка без мен. Запомних го това. Да ви се оплача не с друго. Напоследък си на хитова вълна. Какво ще ни кажеш за това? Направиха ти кавър в Сърбия. Много добре, много добре. Ами да, много съм радостен, Как няма? че ми направиха мой кавър в Сърбия. Надявам се на повече колеги да им се случва. Това за мен е огромна чест и пожелавам го на всички. А какво ще кажеш за новата ти песен? Нещо да ни разкриеш? Новата ми песен е излезнала вече. Така де, има ли нещо, ние знаем, има ли нещо, което хората не знаят? И... Винаги искам тайни. Винаги изкарвам от всички най-съкровените им неща, за да може вие да ги знаете, да ги разбирате. Какво искаш да ти спомня? Не знам нещо... Всичко искам да знам винаги. Нещо, което никой не знае. Истината е, че за едни по-палави момиченца. За едни по-палави момиченца. Добре и... Давай да продължаваме по същество. Да, направо. Как си прекарваш лятото? Така да го тупна леко. Абсолютно перфектно си прекарвам лятото, изпълнено е с много емоции, с радост и гледайте ме в новия сезон в къща на инфлуенсърите, днеска пуснаха епизода. Абе, каква е тази, къде ми се разхожда чисто гола долу? Гледахте ли къщата на инфлуенсърите? Искам да ме подкрепите всичките и да гледате моите. Аз задължително обещавам. Да ме гледаш, защото там малко се... Добре, ще те гледам. Гледах, беше страхотен сезон, невероятен. А пък финала в Арена Армец просто беше... Дай един панадол. Дуетната им песен с другото ново секси Диона. Удовлетворяват ли те резултатите от нея? Харесва ли ви песента на Биляниш? Всъщност тази песен беше жест от моя страна. Тя си е по покана на гръка. Много красиво, много лирично и мелодично парче. И какво мислите за Димов, между другото? Но парчето, което е поп-фолк от мен, предстои да излезе август месец в дуете с една много любима на цяла България кукличка. Няма да изпоменавам името. Илонка се казва. Няма да изпоменавам името, Илонка се казва. Сещайте се сами, досещай се сам. Да, и нямам търпение да я представя. Добре, много хубаво, много се радвам, аз лично много я чакам. А ти защо така далеч от мен заставаш? Той бяга просто. Дойдох да обера наградите са. И сега в този ред на мисли да те попитам за новия албум нещо да ни споделиш, което никой друг не знае, примерно. Отново искам тайни да ми се разкриват. Ще излиза песен с Марсо, с клип. Отделно. Така. Днеска ги пуснах в всички музикални платформи и очакваме да гърмят. Аз съм сигурна. Малена с кравата Лола. Много си красива, блестяща, невероятна, точно като събитието, на което сме тази вечер. Много стройна и секси жена, много ми харесва. И какъв невероятен бюст. Добър вечер и от мен, от лудата Малена, от кравата Лола. Точно за това щях да питам. Я сега да ни кажеш, ти вече каза, но исках да попитам и да ни разкажеш малко за летния хит на годината. Това е Лола, крава еспаньола. Страхотно просто. Летният хит на годината се превърна от моя фетиш в крави. Аз имам фетиш към крави от малка. Тя е просто скандална. Съответно сбъднах своята мечта и то вече стана хит. Какво значи фетиш към крави обаче? Значи всички много трябва да се радваме, че си сбъднала мечтата си и ние сме помогнали за това. Точно така, навсякъде гърми, много се хареса от хората, създава много готино настроение. Това е направено за забавление, не толкова да се вживяваме и да има някакъв смисъл, така че аз съм много щастлива от успеха. Супер, а ние определено отразяваме това, че има успех. Новото секси вижда всичко, как няма да го отрази. Нещо ново да очакваме ли от теб или? Много скоро очаквайте, но този път ще ви побъркам. Тотално ще ви превъртя. Просто такова нещо не сте очаквали от мене. Вдигаш летвата. Много рязко. Хай на Добре, а как си прекарваш лятото? Много щастлива, влюбена. Влюбена, загубена. Т.е. какво тук да разбираме? Че има нещо, че няма... Нещо
Щастието не казвам. Добре, щастието обича. Щастието обича тишина. Точно така. Но всички си прекарахме лятото много добре, така че влюбени или не, беше страхотно лято. Другото ново секси, пак се срещаме на морето, помниш ли или? Как няма да си спомни? Спомням се, аз винаги като те видя в такова добро настроение. О, и аз така. Добре. Между другото, сега да ви кажа нещо. Аз не подкрепям това, което се случи, но Диона винаги ще бъде част от новото секси, така че много любов за нея. Сега, с още по-добри въпроси, искам да те попитам какво ще ни кажеш за хитовото ти парче с Биляни Шлепа Брена. То наистина си стана хит. Много се радвам, че хората го харесаха. Отдавна не бяхме пускали, поне аз не бях пускал рап. И тук си спомням, че зададох един много интересен въпрос, който сега ще го чуете. Да си го припомним малко. И не очаквах толкова добре да се възприеме, въпреки вулгарния текст, въпреки всички цинични думи. Тя си е скандал на Диона, така или иначе. Ма те хората само това си чакаха, те те молеха, разбираш ли? Ами в крайна сметка да им кажа до хората, радвам се, че ви харесва моето старо амплоа, даже имам още няколко рап парчета и едното от тях ще го заснема другия месец и се надявам до есента да има възможността да го пусна. Тоест да го очакваме. Да, очаквайте. Сега го казваш за първи път. Казвам го. На новото секси. На мен специално. Приемам го лично. Ти си много секси, между другото, много си хубава, много си сладка. Много ти благодаря. Много добре изглеждаш. Напълно достойно заставаш за тъмпа. Значи, много благодаря ти също. Какви комплименти, повече мъж не може да ме удовлетвори по никакъв начин. Аз съм човек. Да, все още не е след комплиментите на Диона. И сега да те попитам, какво искаш да кажеш с израза 2 градуса ми е по-гореща, викайте пожарна. 2 градуса ми е по-гореща, викайте пожарна. Да, имам много висока температура на тялото, кръвта ми е много топла заради ромските ми корени, както знаете, и това имам предвид. Разбрахте ли? Ясно. И все пак да попитам, хора, наистина ли жените от ромски произход са с 2 градуса по-горещи? Мъже, пишете в коментарите. Новото секси е готово за епично лято в Слънчев бряг. Това беше много интересно, наистина беше епично лято. Очакват ни слънце, море и много забавления. Да се гмурнем заедно в приключенията. Готови ли сте да покажете какво можете? Готови са винаги. Винаги ми взимат микрофона, винаги хората искат те на мен да ми взимат интервю. Змията Леле, това беше страхотен момент, някъде го има, мисля, че. Той не иска младоженица, бе, хора! Не мога да го гоня! Мисли, жена да си го гони тя. Ма не иде. Много време е в ефир. Кой ще прави лицеви опори? Колко можеш? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, дай го някой 10, 11, 12, ехо, 13. И аз така ще поклекна. Виждам ли се изобщо? И някой... Леле! Не бях участвала и в ергенско парти до сега, обаче браво. Добре изправиха момчета, страхотно. Да кажем, че вече са 50, примерно. 25. 75, 76, 77. Аре, давай, бе! 78, 80. Какво е това ергенско парти на Слънчев бряг? Какво, Дарина, какво? Давай, 95. Леле, майка. Давай. Близо 100. И ти ли искаш? Всички искат. Град Перник, квартал Пашов. Но тук не пускаме поздрави като в ФНТВ, бе. Ние не сме радиото. Не ме интересува. Така. Не го интересува. Значи направо, тук имаш много коментари какви затапки ми пусна това момче. Квартал Пашов, Перник. Поздрави, много целувки за Перник. Муа. Продължаваме. Ако не сте го видяли един път и втори път да има. Град Перник, квартал Пашов. Айде, да. Леле. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Губа бройката, не мога, много е бърз. Леле. Ти броиш ли, нали ти ми помагаш? Какво правим? Ето. Само лъжи от мъжете, какво друго. Ето да броиме на нашия господин приятел Кирил. Кирчо, много добре. 104. 107. Чакай сега, чакай малко. 108. Аз така да не ми откраднат любимия микрофон. Ай, аз да държа. Давай.
Гледай са, той го вело. Чакай, не викай така, бе, не викай така, бе, спокойно. Искам записано как той казва, това беше за пред жена ми, да чуя. За да знаят хората, че лъжеш. Че съм твой тип, ама това е за пред жената. Ти луда ли си? Така, да знаете, има го. Просто той пак лъже. Много добре си каза, че си беше за пред жена му, че не ме харесва, иначе няма някой, който да не харесва новото секси, нали знаете? Добре, добър е. Къдрава ли Виж си? къде му е ръката. Чай, Мавса. Къдрава ли си? Не си. Вчера коса ли си? Не си. Не съм. Тогава? Той описва жена му в момента. Може ли сега едно интервю да направим? Не. Защо? Защото съм на работа. Аз все пак му взех интервю, въпреки че той беше на работа. Нищо, аз само ще ти отнема 1 минута. Играй додолу. Давай, айде. Не мога, аз Не знаеш песента? Ето малко танци, малко да попеем. И между другото, само да ви кажа, по принципа нас не спират да им взимаме интервюта, сега не знам какво беше това. Добре, дай да я пипна. Ние май се приличаме малко. Не, моля. Не, моля те. Не. Много е странно. Нарочно ме стряска. Аз харесвам змиите, между другото. Припознавам се. Ама защо така сте затворили устата? Сега така не се ли мъчи? Много ми е жалко. Не знам. Малко ми е гадно, да. Трябва да питате шеф. Трябваше да питам шеф. Аз се разбирам много добре с шефовете, сигурно съм, че ще да намеря някакво решение. Добре. Змия като мен. Да. Малко си... Газът ли си? Газът си, май. Я вижте малко целувки с змията. Като сестра ми е. Я да ми кажеш кой е твой вкус на лятото? Кое? Вкуса на лятото какъв е? Не знам, аз нямам вкуса. Напишете ми какъв беше вашия вкус на лятото. Сега вече мина, само спомени имаме от него. Приятели сте? Да. С привилегии? Не. Само приятели? Да. Дали лъже? Най-добри приятели? Не точно. По бавната игра го кара момчето, няма проблеми, ще го изчакаме, след 1 година ще се срещнем пак да кажете, че сте двойка, нали става? Какво ще кажете за бавната игра? Защо така не ги карате малко по-бързо нещата? Ние нямаме време за губене. Защо така 1 година, 2, пък приятели, пък ревност, пък не знам какво? Излагате се. Действайте по-бързо, някой ще ни открадне. Какъв е вкуса на лятото? Свеж. Хайде сега да ти изпея една песен и ако я довършиш, ще дам подарък. Добре. Съгласна ли си? Да. Хайде на море, удува ми се, ей, чуваш ли момче? Целува ми се, напред-назад по слънчев бряг, пиян на зигзаг. Браво! Ето ти сега един подарък от новото секси. Сега ще изкараш и още един подарък за твоя най-добър приятел. Добре. Чакай да си измисля някоя песен. Запалката, да, това си ти. Запалка. Добре, тази не я знаеш, чакай да пробваме. Давам ти последен опит. Болна ли съм или влюбена? Нагалена. Да, сещам се, ама не сещам за текста. Ти сега се притесни или по-скоро искаш подаръци само за теб, а за него не? Да. Айде да ми изпееш нещо сама и ти давам. Направо ми е цак-цак, раки так-так, пеперуди в стомаха имам чак-чак-чак. Любовта ни блъсна ме като влак. С твоят най-добър приятел любовта ще ви блъсне като влак със сигурност. Ето ти един подарък и за него. Приятна вечер. Благодаря. Дай па една целувка. Винаги целувки са секси, мадамите. И аз сега да видим добър вечер. Добър вечер. Къде отиваш сега ти? На дискотека в The Corner. На дискотека? Къде в Слънчев бряг, къде можеш да отидеш? Аз защо не съм поканена с тебе да попитам? Ела, всеки е поканен. Всеки е поканен, виждаш ме за първи път и ме каниш. Всеки е поканен. Ние може и да станем приятелки, да ти кажа. Да, разбира. И аз сега да видим коя песен ще ни изпееш. Коя песен искаш да ти пуснат в Корнер? Дай ме свобода на Теда Александрова. Давай да те чуем. Тя беше готова с отговор, разбирате ли? Търцаки-цаке, как ти маняка, търцаки-цаке, ака мацка ме чака, търцаки-цаке, как ти маняка. Ето ти сега един подарък. Постоянно се срещам с такива сладурки. И между другото, спирам сега тук да кажа, че всички преди да ги интервюираме, ги питаме дали имат 18 години, всичките ни продукти са за над 18 години, хората, които интервюирам, винаги са над 18 години, защото има прекалено много коментари, които повдигат темата. Сега да ви я разясня, да ви отговоря. Добър вечер! Добър вечер! Няма да се стига до никой, спокойно. Не се притеснявай. Какво ще пеем? Къде си ти? На море. Какво ще пеем? Добре, няма проблем. Хайде на море,
лудува ми се. Много сладка тя. Аз спомням си, имаше един талант, това момиче, което сега след малко ще ви го покаже. Ей, чуваш ли, момче? Целува ми се напред-назад по слънчев бряг. Пия на зигзаг, ден за ден живеем от кеп до полуден. Браво! Ето ти сега. Еми да, ма ще още веднъж. Ето винаги с моите. Ами не мога всеки път да хващам. Какво да ви кажа? Дръж. Който Боже момент. Моля се включа, имам един детски глас да говоря. Ето така. Какъв? Това талант ли е? Но, да. Я, чакай преди подаръците. Я да видим какъв талант имаш. Ами просто ще ти говоря така и ще пия. Хайде на море, лудува ми се, хей, чуваш ли, момче? Той става много сладко. Да, давай, айде. Какво друго ще ни спееш? Изпей ни друга песен с този глас. Зайченцето бя. Чакай, дай пак. Добре, кое да изпия обаче? Която песен искаш? Зайченцето бяло, цял ден си играло, близката горичка с една руса какичка. Така, с една руса какичка. Здравейте, секси хора! Инфлуенсър на годината, страхотно събитие. Аз съм новото секси и днес съм тук, за да ви отведа на едно от най-вълнуващите събития, а именно инфлуенсър на годината. Тук съм кадрава и си спомня, че така отразихте, че съм си променила прическата. Днес ще наградим едни от най-влиятелните инфлуенсъри в България. Те не само диктуват модата, но и вдъхновяват милиони с креативност и смелост. Ще ви покажем най-горещите моменти от червения килим. Както винаги, всичко най-от новото секси. Интервюта с любимите ви инфлуенсъри и разбира се, ще разкрием кои ще грабнат големите награди. Останете с нас, защото новото секси ще ви държи в центъра на събитията. Готови ли сте за нещо специално? Да започваме! Много яко беше, супер събитие. Ето я и Дени. Тя беше страхотна, невероятна. Алексчето. Мексън, много сладка и забавна. Котарачето, разбира се. Алпери Ева. Много забавни и приятни хора. Събитието беше просто невероятно. Само на топ събития ви карам. Какво да ви кажа? Хай с котарачета! Отново хай с котарачета. Още по-секси, още по-екстравагантна визия, страхотен си. Той всеки път ме изненадва. Какво ще кажеш обаче за хейта? Ами смятам, че хейта в България продава. Ако няма хейт, значи не се справяме добре. Мислите ли, че е така? Защото вероятно така излиза. Колкото повече, толкова повече. Значи не сме забелязани, нали така? Абсолютно да. Защото аз като няма хейт под някое видео, значи то не тръгва. Ако ти има хейт, значи гърмиме. Разбирате ли сега, че той е много доволен от вас? Той се справяме много добре. Да, значи се справяме добре и сме на правилен път. Какви са качествата, които трябва да притежава една публична личност според теб? Тук всички дадоха страхотни отговори на този въпрос, с които съм съгласна. Така че трябва да се слушате внимателно. Ами първо смятам, че трябва да притежава харизмата, да може да завладее хората, защото ако я няма, те хората няма да я запомнят за по-дълъг период. Другото, което е да е нещо различно, нещо, което не е много правилно в България, така да може още повече да... Интересно да стане. Да, както аз. Кой е любимият ти български инфлуенсър? Имате ли любим български инфлуенсър? Ами български инфлуенсър нямам, имам любими изпълнители, който всички хора около мен знаят. Я да чуем, и това е Галена, за мен тя е инфлуенсър и до всичко. Номер едно. Номер едно е. Разбира се, как няма. И после байст котарачета. Не си семпъл. Пасваме си идеално. Значи по един, нали? Не може и двамата да блестим прекалено. Хората... Всички блестим. Да, иначе нямаше да има този контраст. Така е. Няма да е като при батерията плюс и минус. Примерно. Добре, аз сега да те питам, коя е най-секси инфлуенсърката? Според теб. Това не е лесен въпрос. Не е лесен, разбира се, не може само да се забавляваме, трябва малко така да се позамислим. Ами не. Обеща, че няма да има трудни въпроси. Айде сега, не дръж на тия неща, това са подробности. Добре, ще кажа теб. Благодаря. Аз не съм, но добре. Така не, приеми комплимента, де. Ще го приема, много ти благодаря, изключително. Ще има подарък за този комплимент. Ейбо, между другото, прави едни супер видеа в TikTok, няма как да не го гледате.
адски забавница, толкова добре влиза в роля. След малко. Кажи ми ти, кой е най-неочакваният комплимент, който ти си получавал? Това е интересно. Ами да, между другото, може би, че съм секси, защото това е неочаквано. Добре, не мисля, че е характерно, не мисля, че е характерно за мен, така че... Ето го и Митко, той реши, че иска той на мен да ми взима интервю. Я да видим сега тук какво искаш. Не. Нещо да ми вземеш ли? Да, опитах се да ти взема микрофон. Виж, не давам толкова лесно. И аз сега да видим тук какво има. Тренираме здраво. Да, когато имам време, тренирам, ако нямам... Просто... Ако нямаш, не тренираш. Да. Добре, и аз сега кажи, кой е най-неочакваният комплимент, който някога са ти правили? На вас правят ли ви неочаквани комплименти? Най-често за баба ми правят комплименти. От тая страхота на жена, ние изключително много се възхищаваме, гледаме, харесваме те всички, така че... Това е, да. За баба ми и за очите ми най-вече. Я да видя. Аз да проверя, разбира се, има ли как да не проверя. Проверката е висша форма на доверие от мен да го знаеш. А моите как са? Много яки. Нали? Мерси. Да. И твоите. Кой е най-секси инфлуенсъра, според теб? Най-секси? Момиче, момче? Ами момиче и момче. Ами... Изабел. Изабел, да, наистина много сладка. Така, тя е много сладка. Да. Леле с нейните кафета, много е сладка. Да, много наистина. И за момче най-готин, най-много дето ме е мотивирал е Светът на Ванката. Добре. С жена му. Да, аз също ги гледам. Всичко гледам, аз следя всичко. Сега ще направим един секси социален експеримент. Това ми беше любимо. За да разберем дали ще помогнат на новото секси. Колко време ли ще чакам, докато някой ми помогне? Много ми беше интересно. Не очаквах да ми помогнат толкова много хора, не очаквах да се отзоват толкова много хора. Ще ми помогнеш ли? Като за начало да се пробваме да напомпаме. Искате ли да правим още такива социални експерименти? Интересно ли ви е? Това как става? Това как изглежда? Помпиш се. Мале, това колко пари една гума са? Колко пари една гума сега? Изсаквам някой сигурно нарочно. Ти разбираш ли нещо като една жена? Камера, ето там един социален експеримент. Скрита камера. Скритата камера днес. Камера, ето там. Социален експеримент. Чакам някой да ми помогне. И много бързам и не знам какво да правя. Ще ми помогнеш ли? Хубаво, айде, съгласи се. Сигурен ли си? Сериозно, човек? Виж, намери. Ето това намери. И обаче нищо не можах да направя. Наистина се отзоваха толкова много хора. Наистина се опитаха да помогнат с каквото могат и каквото знаят. Така че няма нагласено. Иначе няма смисъл, ако е нагласено. Чай, това отваля? Да. Това е много сложно. Ама добре, чакай малко сега, чакай. Защото аз не знам, трябва ли нещо да запаля колата, нещо да се случи. Просто да се отвърти колата и после се дигна на крик и след това се сваля. Виж, няма нищо. Добре. Само една скрита камера, ето там. Добре. Виж ми много интересно да им казвам така накрая. Те такива вглъбени вече в това да ми помогнат. Но пък за това, естествено, получаваш подарък, разбира се. Не моля ли поне да покажем, че може да отвъртим, айде? Сигурна съм, че можеш. Не се и съмнявам. Ще ми помогнеш ли? Чакай да не те бутнат да видиш. Разбираш ли? Не знам дали е спукана, аз не разбирам, обаче много бързо. Аз наистина не разбирам, между другото. Аз не лъжа, наистина не разбирам. Бях тук до един магазин да си взема някакви неща. Не знам. Какво да правя? Ти можеш ли да ми помогнеш? Не знам. Виж багажника. Дай да видим. Ти можеш ли да ми помогнеш или? Можеш ли да смениш? Така. Той много бързо реши да отиде до багажника. И за желанието си печелиш един подарък от новото секси, защото това беше един социален експеримент. Ето там е скритата камера. Ето заповядай. Благодаря. Много ти благодаря, че има добри хора, такива като теб. Новото секси се намира в Банско. Днес сме тук, за да разберем как студентите ще празнуват 8 декември. Как се прекарахте на 8 декември? Следете ни, защото тук става горещо. Защото е много горещо в Банско. Много е горещо. Беше много студено, но беше много забавно. Ами горещо си е, да. Ето много целувки. И между другото, да ви кажа, когато бяхме на Банско, снимахме и инфлуенсърския лагер. Много интересни интервюта. Искам да го гледате, защото супер предаване с много интересни участници. Така че нещо ново и забавно. И много целувки за котето, разбира се.
Най-готината, дет ми е вземала интервю толкова много хора. Често ти кажа. Много ти... Я кажи сега ти кой познаваш, кой ти е взимал интервю? Дани Петканов, нашия човек. Здравей, приятелю. Дани Петканов, много поздрави на Дани Петканов, обаче по-готино ми казаха, че съм от него. Още съм тук, чакам те отново. Много поздрави за Дани Петканов. Много поздрави, ти си много по-готина от него. Все пак Данки. Много ти... Дани, съжалявам, но нали... Моя сега така момичето, yes, please. Я кажи сега, ти студент ли си? Да, вечен студент. 15-та година, както ти казах. Вечен студент. Добре, и сме поканени на после. Винаги добре дошли, братлянка, мой човек. Да се напука. Какво има ще свириш ли какво? Аз съм тромпетиста на тромпет свира. Специално за теб. Специално за мен. Добре, много ти благодаря. Сега ще дам аз един подарък по случай коледните празници и по случай студентския празник. Very excited. Новите никотинови палчове Абракадабра на Vape Pro, заповядай да ги пробваш, да ми кажеш дали ти харесат, после като се върна. Чакам да се върна. Вече са уникални, нали, щом аз ги дам? Да, щом ти. А не, Дани. Не, бей го Дани, аз забравих кой беше този Дани. Да. Добре, много ти благодаря, приятна вечер. И аз ти благодаря, приятна вечер. Новото секси ви пожелава весели празници. Това беше всичко за днес, секси хора. Харесайте видеото, абонирайте се за канала и натиснете камбанката, защото най-доброто тепърва предстои. Чао и до скоро!